Поредицата с любителски ремонтни дейности от старата къща, която ремонтирам, продължава. В днешното видео ще проследим процеса, по който фугирах банята. Акцентът тук ще бъде фугирането на подрязаните под 45 градуса плочки на структурата за вграждане и генерално работата с фугираща смес на епоксидна основа. Тъй като вече съм правил видео за работа с фугиращи смеси на цементова основа, с цел да не повтарям съдържанието, което правя, това е тема, която няма да покрия в това видео. Ако вие обаче имате интерес, може да изгледате видеото. Ще го сложа в описанието долу. Както винаги, не претендирам по никакъв начин за кой знае какви познания и експертиза. Даже доста от нещата бих направил с промени тук-там, в случай, че ми се наложи да ги направя пак. Това по никакъв начин не е обучение или видеоурок, а документиран процесът, така както го изпълних аз, за лична употреба на помещението. Както съм казвал и друг път, ако намирате това, което правя за полезно, абонирайте се за канала, харесайте видеото и коментирайте в случай, че има въпроси. А сега да отиваме направо към обекта. Тъй като за пръв път работя с епоксидна фуга, а и започнах с най-видимата част от цялото помещение, реших да се подсигуря, като облепя всичко около фугите с хартиено тиксо. Това е фугата, която използвам, Ceresit CE79 на епоксидна основа. Виждате какво има в самата кутия. Това е втвърдителя, отвътре е самата фуга, сместа за фугата. Двете се бъркват в точно определено съотношение. Това нещо правя и аз тук, използвайки, разбира се, везна, за да подсигуря, че всичко е разбъркано в коректното съотношение. Много е важно всичко да е перфектно объркано, защото ако не, има риск фугата никога да не втвърди. Надявам се никой да не ме напада защо не използвам силиконова шпакла. Причината е, че пробвах, въобще не ми хареса резултата. Какъв е, не се обираше добре самата фугираща смес, затова използвам съвсем стандартна метална шпакла и пълня всички фуги, като се стремя да избутам максимално довътре фугиращата смес. След това с това парче проводник оформям и геометрията на самите фуги. По този начин се получават супер еднородни абсолютно всички фуги, които са минати с парчето проводник, тъй като радиусът е идентичен навсякъде. Заглажда се много добре, стават еднакви и резултатът е, според мен, повече от задоволителен. Така минавам през всички места, където напълних с фугираща смес, след което свалям самото хартиено тиксо. Процесът по сваляне е много задоволителен, тъй като виждате, фугите стават много добре запълнени, наоколо всичко е чистичко, няма нужда да се бърше, не е омацано всичко. Много чиста и прилежна работа. Но пък е много времеемко да се облепи всичко, сега няма какво да се лъжим. След това минавам с гъба фугираща, напоена само с вода, за да оформя самата фуга, да се позаглади. Финално след това сух парцал и като цяло това е процедурата. Същото нещо правя и с тези три плочки тук отгоре, които продължават по стената. Процедурата е напълно идентична. Тук вече имаме едно преливане с бялата цементова фугираща смес и сега тази силата, която слагам, но малко повече време ми отне, за да го направя да изглежда добре самото преливане. Според мен се получи много добър резултат. Отново забърсвам с чиста вода и гъбата и това е. Сега следва, това е най-трудната част, според мен, тази, която ми отне най-много време, а именно пиления тръп по 45 градуса. За пръв път правя такъв с фугираща смес на епоксидна основа, но според мен се получи. Сега доста неща бих направил по различен начин, вече от дистанцията на времето и опита, който съм натрупал, но дори тогава ми се получи много добър резултат, въпреки че за пръв път го направих.
Отново C79, същата фугираща смес. Бъркам си някакво количество спрямо съотношението, което е описано на самата опаковка. И отново бъркам много добре няколко минути, много усърдно, за да съм сигурен, че всичко е премесено перфектно. И започвам отново с шпаклата да пълня самата фуга, като се стремя максимално на дълбоко да проникне фугиращата смес и на върха да ми остане излишък, за да може в последствие този излишък да го оформя като ъгъл и да се получи така един сравнително близко до 90 градусов ъгъл от самата фугираща смес. Отново с тази шпакла става супер лесно, поне на мен ми е много лесно да работя с нея, затова го и правя. Свалям тиксото след като съм нанесъл навсякъде от фугиращата смес. Тиксото свалям почти веднага, не чакам никакъв период да съхне и вече така ще оставя самата фугираща смес да дръпне няколко часа. В моя случай това го правих доста студено, може би беше януари месец и самата смес ствърдяваше много бавно. Затова тук може би 3-4 часа са изминали. Преди да е напълно втвърдила, за да може да се реже, започвам с макетния нож да оформям самия ъгъл, като водя макетният нож по двете повърхнини, вертикалната и хоризонталната, за да може да оформя и самия ъгъл. Виждате как става. Реже се доста лесно, когато не е напълно втвърдена фугиращата смес и така е приятно за работа. Тук е важно да отбележа, че в студеното сместа дръпва, отнема някакво време, докато дръпне самата смес да втвърди. Затова не трябва да се притеснявате, ако след няколко часа ви се струва много мека. Ако трябва, оставете я дори една нож да престои. Ако наистина е студено, няма да има проблем, няма да втвърдя напълно самата фугираща смес. По този начин оформям целият ръб по цялото продължение на структурата за вграждане. Стремя се да държа резеца плътно прилепнал по самите плочки, за да може да не се изкриви и ъгълът. Използвам CE51, това е чистителят специално за епоксидна фугираща смес, за да почистя местата, където не съм могъл да обера добре с резеца. Силно препоръчвам, използвайки тази фугираща смес, да се вземете и чистителят в последствие, тъй като ще видите след малко и в самото видео, че ще дойде редът и той да се използва и върши наистина страхотна работа. В противен случай може да се наложи зверско търкане на ръка само с вода и с гъб. Така, след като съм изрязал фугата и съм почистил добре, забелязах, че има участъци, които в тях има така сравнително големи отвори и не се е запълнила добре самата ъглова фуга. За тази цел бъркам още от фугиращата смес. Предимството на епоксидната фугираща смес е това, че можеш да поправиш корекции. И то без да има кой знае какви последващи проблеми. Дори много малки участъци с много малки отвори може да си ги коригираш, за разлика от циментовата, където имаш изисквания за минимална фуга, която да се напълни, и такива корекции е невъзможно да се направят. Затова местата, където не е била идеално запълнена фугата, отново нанасям епоксидна фугираща смес, изчаквам отново да стегне и повтарям процедурата по изрязването. Това мога да го направя колкото пъти е необходимо, докато се запълни навсякъде и стане еднородна фугата. След което оформям с шкурка, това ако не се лъжа е 220, P220. С нея да оформям ръба, да не е много остър, да изглежда прилично. Просто оформям го да ми харесва на мен.
по мое усмотрение, докато се получи така, че да ми харесва. Накрая финално отново използвам от чистителя за епоксидна фугираща смес, като почиствам навсякъде, отново докато съм доволен от резултатите. Накрая подсушавам и ето го резултатът. Повтарям се, за пръв път го правя, но аз лично съм доволен как се получи. За бъдеще бих променил някои работи. Тук това място ми се беше отчупила една плочка, ако сте гледали предходното видео. Не можах да го намеря парченцето, затова го запълних с фугираща смес, така ще остане. В последствие бъркам отново на везната, ново количество от сместа, за да продължа с работата по фугирането. Акцентирам отново, че трябва да се бърка страшно добре, да сме сигурни, че по стените всичко е обрано и умесено добре, иначе фугата просто няма да стегне никога и голяма беля ще се навлечете на главата. Затова бъркане му е майката. Така, тук вече изоставих процедурата по облепването, тъй като се задълбочих малко повече в техническата карта на фугиращата смес. И там е описано, че няма нужда от облепване и че се почиства много добре и лесно само с чиста вода. Затова реших да пробвам и да се спестя отново времето по облепване. По този начин запълвам всички фуги по останалата част на структурата за вграждане. След което с гъбата за измиване на фуга и с чиста вода, по препоръка топла вода, по-добре работи всичко, когато водата е топла. Почиствам фугите и след малко ще видите резултатът. Много лесно се почиства, наистина, конкретно тази фугираща смес на церезит, много лесно се работи, въпреки че на епоксидна основа, много лесно се разбърква, много лесно се нанася, много лесно се обере, много лесно се почиства. Ето го и какъв е резултатът, получиха се перфектни фуги. Тук оформянето на фугата е без кабела, само с гъбата го направих. Отново се получи много добре. Самата фуга идва в много различни цветове, това е разцветката, която аз съм избрал. Сега този кадър трябваше да е преди другия, но по погрешка съм го сложил тук. Чисто като информация ви го давам, да се почисти добре структурата преди нанасянето на фугиращата смес. След което махам нещата, с които бях завил пода да не се цапа. Успехът ми е на 80%, тъй като по краищата виждате се е напълнило с прахоляк. Съответно много добре почиствам пода, тъй като в последствие той е следващ за фугиране. Отново, за не знам кой път, много добре съм разбъркал от фугиращата смес, някакво количество. Аз бъркам малко по малко и след като го изчерпам, бъркам ново, за да не ми втвърди предварително, въпреки че отвореното време на работа е достатъчно дълго. Съответно, отново с шпаклата, първо започвам с зоната около сифона, много добре запълвам фугите между сифона и плочката. Това за мен е един много важен участък, който трябва да му се обърне значително повече внимание. Съответно запълвам много добре, обирам максимално добре колкото мога и по този начин продължавам да пълня и останалите фуги между плочките, като предварително съм почистил всички фуги и те са освободени от всякакъв вид лепило, мръсоти и каквото и да било друго между тях, за да може фугиращата смес да проникне надълбоко и да запълни добре всичкия участък между самата плочка и основата и между двете плочки. Като цяло това е процедурата. Съветът ми тук е гледайте да обирате на 0 максимално, за да може да се улесните в последствие с обирането на остатъчната фугираща смес. Това нещо с металната шпакла става много по-лесно, отколкото с гумирана. По този начин обработвам целият под. Следва почистване отново с чиста вода и с гъбата. Хубаво е да се обира по диагонал на самите плочки,
По този начин минимизираме риска от това да се измие и самата фуга, но конкретно с епоксидната фуга това е много трудно да се случи, поне спрямо моят опит до момента. Много трудно е да се измие фугиращата смес от самата фуга, затова си позволявам понякога и така да обирам не по диагонал. Отнема няколко кофи с чиста вода, докато се почистят добре плочките, но сравнително лесно се работи. Наистина аз очаквах много повече премеждия по отношение на почистването, но се получава много добре. Наистина много лесна фуга за работа. Препоръчваме напълно. Ето тук тези участъци не съм обрал добре останалата фугираща смес, затова я отстранявам механично отново с шпаклата, преди да мина с гъвата. А местата, където са се получили дупчици, позапълвам отново. Пак казвам, с тази фуга могат да се правят корекции докато е необходимо, докато не постигнете перфектен резултат. Ето и как се набавям топла вода в моя случай. Това е зимата миналата година. С топла вода работата е в пъти по-лесна, тъй че може би кана или чайник за топла вода ще да свърши също много добра работа. И така почиствам подът, докато не съм доволен от резултата. Ето такива проблеми могат да възникнат от фугиращата смес. Тук идва ролята и на чистителят, който ви показах малко по-рано. Виждате колко по-лесно падат всички петна, които са останали след почистването с топла вода. Ще излъжа колко струваше самият чистител, но решите ли да използвате епоксидна фугираща смес, със сигурност инвестирайте в чистителя, просто ще си спестите страшно много работа и време. Това е моят съвет. Финално подсушавам с сух парцал и ето го е резултатът. Виждате перфектна фуга абсолютно навсякъде, всичко е почистено много добре. Би следвало да е много по-устойчива тази фугираща смес, гъвкава е за разлика от цементовата. Много съм доволен. За в бъдеще винаги бих ползвал епоксидна фугираща смес. Явно е достигнато някакво техническо ниво, което вече е много добро за работа. След което се захващам с това парче технически камък, с което ще направя нещо като прак. Използвам тази диамантена гъбичка, с която да направя лека фаска на ръбовете в горната част на самото парче, за да предотвратя порязвания и травми на бъдещите ползватели. Съответно с гъбичката изпилвам добре горните два ръба, след което прорязвам останалите плочки до размер, който предварително съм си изчислил. Сега няма да изпадам в подробности. Кое как съм изчислил и докъде, но до там съм решил. Видяхте как с флекса прорязах просто плочките в права линия. Почиствам много добре преди следващата операция. Това е изключително важно, тъй като ще има лепене. И парчето технически камък, което е от Лорита Пловдив, ще залепя с това лепило FT101 на церезит. Съответно нанасям щедро, не много дебело, тъй като нямам тук за цел да нивелирам нищо. Подът ми е нивелиран перфектно, трябва просто парчето да прилепне добре за пода. Идеята на този прак е да увеличи до някаква степен обема. По мои калкулации, горе-долу с около 60 литра ще увеличи обема на водосъбиране на помещението, което е, кажи речи, един бойлер повече. Парчето е 2,5 см високо. И другата идея е, че подът, който ще идва от самата къща и ще бъде ламиниран паркет, ще направи прехода между банята и пода в останалата част. Това нещо ще може да го видите в бъдеще, може вече да сте го виждали, ако ме следвате във Facebook, Instagram или TikTok, показвал съм.
Съответно слагам прага, притискам и размърдам наляво надясно много добре, за да разнеса лепилото и с помощта на нивелира, виждате, го нагласям така, че да съвпада с двете стени, които са ми прилежащи. В случая да са в една равнина с двете стени. Тези шпакли не си ги купувайте никога, това са пълни боклуци. Показвам ги само за да ви кажа да не се лъжете. По тях почиствам много добре местата, където се събират плочките от пода и от стената, тъй като ще обработвам фугите там. След като съм почистил, използвам санитарен силикон, който нанасям и съответно обирам след като съм напръскал със сапунена вода. На места ще използвам отново същия санитарен силикон на Ceresit CS25, санитарен уплътнител на силиконова основа, коректното название на продукта, като нанасям отново, пръскам с сапунена вода, като пръскам както по самият силиконов шев, така и по шпаклата, която използвам за обиране. Ето сега може да видите тази синята, която използвам, тя работи в пъти по-добре. Ние съм се я поръчал от AliExpress, но тези жълтите са много зле. Много са твърди, въобще не оформят както трябва самата фуга, много трудно се работи. Ще съжалявам, че тогава може би към 10 лева дадох за тях. Използвайки същият метод, обработвам всички ъгли в банята. Много е важно за ъглите да се използва санитарен силиконов уплътнител, а не стандартна фугираща смес, тъй като това е по предписание на абсолютно всички производители на фугиращи смеси, да се използва санитарен силиконов уплътнител. Защото фугиращите смеси, особено тези на циментова основа, се спукват във времето. Не искам да изпадам в излишни спорове с специалистите, които са на друго мнение, всеки има право на мнение. Аз ви споделям с вас какви са препоръките на всички производители на продуктите, които използвам. Това смятам, че е достатъчно. За себе съм взел това решение да използвам силиконов уплътнител. Видяхте, обработих прозореца, касата около вратата, която вече съм монтирал, всички ъгли, в зависимост с цвета уплътнител, който съм решил да използвам. И това са резултатите. За тавана използвам CS11 отново на Ceresit, като нанасям между стените и тавана, който в случаят ми е от гипсокартон. Тук разликата с него е, че той е на акрилна основа, а не на силиконова. Това е акрилен уплътнител. По същия начин обработвам 4 страни на тавана, като това ми дава един завършък. И финално остава, тук виждате, да обработвам участъка, в който имам LED лента и алуминиевия профил за LED лентата, в който се помещава тя. Профила съм облепил много добре с хартиено тиксо, тъй като при обиране може да се получи един остатък на силиконовия филм, който в последствие да дразни. Затова това е още един метод, който подсигурява, че резултатът, който накрая ще се постигне на силиконовия шев, ще бъде отличен. Съответно отново пръскам, обирам и свалям хартиеното тиксо. Това е нещото, което се получава. Ето ги резултатите и във всички ъгли. Отново искам да обърна внимание, че видео с обработка с обикновена циментова фугираща смес може да намерите в каналът ми. Правил съм такова видео. Може да се върнете назад, да го потърсите и да го изгледате. Там съм показал как се работи и с обикновена фугираща смес на циментова основа.
Това е причината тук да не ви показвам бялата част на плочките, тъй като нея съм обработил с фугираща смес на циментова основа. И просто за да не повтарям съдържанието, което правя. Това е крайният ми резултат. Много съм доволен как се получи всичко. Това слага край на процеса по фугиране. Ако видеото ви е харесало, пръста нагоре, ако не е, пръста надолу. Абонирайте се за канала и следете видеята, които предстоят. Ще бъде интересно. Със здраве!